auto mezi sídel. Já si jsem od koho. Pečen. Еми, казали съм сега да прави упражнения вкъщи. Да. Явно не е скъсал, само бил разтегнал. Това е добре, не е. Добре, че не е скъсал. И съм казал с един месец да направи пак ядромагнитен, да видя до къде е стигнала работата. Че нещо на снимката не се е виждало много хубаво. Или го сега не? Не съм се чувал, един приятел се е чувал с него. Те бяха заради малко, заради детенцето по Варна бяха. И се е прибрала мисъл, че вчера ли? Онзи ден ли? А, не. Yeah.
Здравейте! Здрасти, Ванка. Как е? Здрасти, Ванка. Всичко е наред. Здрасти! Напълни си чатата! Нещо друге път ще даде. Съдията! Изкарайте отчета! Не, Сандански Дупница. Ихтиман и четвъртия беше от Стамбулийски тук. Бе, не е от Самоков, ама... Около, да. Thank you.
Ма беше опасно. Нещо не ме знахме в матч как трябва. Да. Е-хе! Взехме Каптиев. Да. Тука е, да. Ма не е тренирал много време и... Последствие ще влиза. В Кости брат бяха заедно, да. Майстор да ще не намери отбор некъде. А, не знам. Не мога ти отговоря. Само Бегро. Fuck you!
Тръгвай, тръгвай, тръгвай! Женка ти пърделник. Аха. Аха. Сандански, мандански. То не се ме от Собоков поне. Съдия. Първи кръг сте навънка. Днеска играете навънка. Кой? Сарая. Да, Велишко играе. Да. После по Велишко ще иде. После не знам. Картон червен! Червен картон е това, бе!
Гони го, бе! Абе, съдята, като е последен, какво се дава? Какво се дава, като е последен? Е, много термини има! Да, как си искате? Еми, те нарочно го наприка така. За да не има безгрешно. Това си е преценка на съдията. Нормално. Отзате! Съдията, отзате! Зелено! Вземи го пакета, бе, да ходиш, а мравки, бе. Браво! Ъглов!
Браво, бе! Браво, Иване! О, Бористе! О, Бористе! Не, не на него, на друг беше. Май за крема там, къде в центъра го ритна. Браво! Браво на съдията! Оф, с кои беха, бе? С Белово! Картон ли даде?
Браво, мак! Засада! Си майката, деба и топката умрява, деба! Аре бе, шефе, къде ходиш, бе? Няма, няма фенове. Няма. Ей, бах ти! Да, да. Е, бе, идеално 300 минута, 2 на 0. Ай, свири една, бе! Прибиха го, бе! Ай, му черве карта, бе! Де нали ти е пирата, бе? Топът, да! Е, направо го гори, бе! Абе, гори го, бе! Ай, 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 ай
Але, стрелище, подкази му, бе! Оу, ебати късмет! Винаги трябва да е напрежение и мъка. Добре го пазиме, а? Добре го пазиме.
Ники, на кой бе, брат? Сам си, брат, сам! Тук са бе, тук са бе. Така се.
е тук долу. Ако се беше от ладища е мина, не ми пречи си нещо. Стигам, поли що в дойде, че ще Да, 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 да
Caravelo, Bogdan, Sto
Ne bu kutucu var mı?
Аре, Петко, ти си, бе! Това е гото, куста. Сапана! Сам си! Много бан. Thank you.
Браво! Петко! Не става всеки път, брат! Държи. Времето е разказване. Горе се държи нещо. Докторе, смяна, смяна, докторе, иска смяна. Докторе! Thank you.
нещо. Браво, Марти! Браво! Аре, мина! Браво! Браво! Е, това за сара, бе! Това за сара! Браво! Браво! Да, да. 150. 150. Тихо, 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 не е свършил матча. Тихо. Thank you.
Браво! Браво, Стеле! Браво! Как вагни жут. Браво, браво! Браво на съдията! То ще избухне някой мач, къде трябва. Браво! Тръгвай, Пеца! Тръгвай! Сам си правиш двойното! Сам си правиш двойното! Фащаше! Не,
Спокойно, момчета, успокой топката. Браво! Браво, идеална! Идеална! Айде! Е, баси, как се разминава така, бе, да е, майко му. Браво! Пак павка! Браво! Тръгвай! Топта са! Идеално! Ех! Браво! Тръгвай, тръгвай, Ивак! Аре, Крем, тръгвай! Тръгвай, Крем! На вратата труден удар. Пусти му, бе! Абе, пусти му, Иванка, бе! А сега верно ли, че господин Нетов бил напуснал? Бе? Не, той е освободен. Ето, но и беше отстранен временно. Сега е освободен. Има повече. Там ми търсят... Търсят ми... Писал във Фейсбук ново предизвикателство. Кажи ми по-рано какво е работа. Еми, не знам, аз мисля, че ги знаеш. Не знам, нали цяла седмица не съм тръгнал. Еми, аз ти го казвам са. Браво! Е, от тебе същото, бе! Е, от тебе същото, бе! Е, първото същото, да ти я! Ей! Е, първото същото, то го направи от само клуб, е! Браво!
Ова и за сара дигна, така че. Че това е ми. Его, изпее само имунота мръсва, изпее са. Курва! Опа! Тихо е, тихо е. Тихо, аз ми се дигам главата. Сега предаваме на живо. Да бе, да бе. Мога ни гледат на живо хората. Да, давай. Ама той май се плаща този канал, мама ми дай. 3 лева ли стана? Не, там нещо има, да. 6 лева, мама си. Нещо има. По-рано да беше 3 лева, гледах всичките мачки. А. Да. Вие сте! Не, ваче, не е така. Ай,
От Плоефе, от Плоефе. Да, Петко Войвода, са юристи ли си, бе? Маничка ли? Маничка. Стреляй! Браво, е! Тоа ше шие сакат флез. Градот ти држи още. Градот ти ги држи още. Да, цигара. Айде, Васе! Шиги! Кап... Дята, около газема ще е си, дята! Е, капърка! Айде, първа, втора! Не изтопи като пендъл! Айде, генерале! Айде, Петко! Айде, Васе! Чисто! Кой излезна, че не видя, бе? Вънката? Вънката, вънката. Защото той беше показал първо девети номер. За Иво, май. Да, да, да. Браво, браво, браво. Браво, Валев! Сам си! Браво!
Кой влиза? Крис ли? Крис, да. Върни топката, бе! Върни топката, бе! Аре, Васе! Васко, бягай, Васко, бягай! Това е за картон, бе! Пет минути точно до края. Четири даже. Се убиете сами, бе! Едната е там, а едната е скриха там отзад, аз ви гледам. Да. Едната е в красата, я хвърлиха и неща да я вземат, да я върнат. Да, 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 да. Да. Марти не е така, Марти. Сара. Давай, кати, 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 к
Стая! Ей, как изпустах!